Успеха на сутринта за теб, приятелю. При увеличение, тук нямаме икономия. Това, което виждаш пред себе си, Star Sport, е офиса на Сачи и Сачи. Само една от агенциите в групата на Publicis. Само секунда, кралицата ще ме телепортира при другите. Един би могъл да работи в сферата на рекламата, PR, диджитал, медии или BTL. Само има преди, че зубрането на реклама не е нашата чаша чай. Затова имаме стажанска програма с практическа насоченост. Затова ще работиш по истински проекти заедно с нас. Веднъж щом дойдете тук, ще станете проф в рамките на Jiffy и ще можете да правите проекти като тези. Тук трафикът е луд, но сме сигурни, че ако той ще си глава над пъти с другите, които са над 150. И тогава му казах, това е крикет, не куидич.